Здравейте, казвам се Симона, аз съм от България и уча в училище Мати България. За мен проекта беше едно изключително преживяване, което никога няма да го забравя и бих желала отново да участвам в този проект. Кой ще говори сега? Христо? Здравейте, аз съм Христо от България. Маша малко ли? 6 клас. Уча в училище Мати България. За мен този проект беше едно много хубаво преживяване. С този проект учениците могат да разберат за каква е културата, начините на обучение, религията в другите страни и мисля, че това е едно много хубаво нещо. Благодаря. Hello, my name is Zurnica and I'm a student from Mati Bulgaria Primary School, Kazanlak, Bulgaria. The Comenius project was an amazing thing for me. I traveled a lot and met great children with whom I'll be friends forever and I'm happy about this. I learned a lot about different countries. За мен е нещо ново, много интересно, защото включва хора от различни държави, едно ново приятелство, което ще остане за цял живот и нещо, което обогатява моето виждане за начина за образованието в различните страни. Здравейте, аз съм Михайла, уча в основно училище Мати България от 6-ти клас. За мен проект Comenius беше едно добро преживяване. Запознахме се с много хора, имаме много приятелства, хубави спомени, посетихме обекти, които не сме виждали в България. Имаше хубави преживявания и емоции. Айде прети на целувка. Здравейте, това е моята приятелка Симона, която с радост и гордост в началото участва за лого на проекта Коменски. За жалост не спечели, но зае от нашите престижни места в училище, тъй като тя е наистина добра художничка. Hello, nice to meet you again. I'm Peter. For me, Comenius was a way to make new friends and also to learn about the culture and to learn about the culture of a new country. Здравейте, аз съм Чудора. Благодарение на проект Коменски обновявахме информация, обменяхме информация. Запознахме се с всички вас, едни много добри, възпитани, интелигентни, приятни деца. Опознахме културата на другите народи и беше едно приятно изживяване. Благодаря. Айде кажеш Hello, Коменски. Hello, Коменски! Едно, две, три. We are